От няколко години насам за читалището в село Самоводене се набират дарения за ремонт на сградата. Тя е строена през 1948 година. До сега е правен само частичен ремонт. Много са нещата, от които има нужда, но най-спешните към този момент са първо да се направи, и то вече не говорим за частичен ремонт, а за основен ремонт на покрива, който е над гримьорната. Същото е и с складовото помещение, което пак е така допълнително пристроено, не е към основния покрив. Това са двете помещения, които просто при всеки един дъжд, при снегове, там си тече вода, отива по стените. Преди две години чрез дарителска кампания успяват да ремонтират рухналата тогава авансцена. Заради пандемията някои от планираните дейности в помощ на културната институция отпадат. Тази година обаче ръководството успява да планира поредица от дейности. Във връзка с настъпващата баба Марта, с това, че на 1 марта е ден на самодееца, с това, че наближава и националния празник на България 3 март. Решихме на 28 в следобедния час, за да бъде отвънка пред читалището, да направим импровизиран базар, на който ще има мартенички, сувенири. Ще организираме скромен концерт, тъй като ще го правим навън. През 2023 година читалището ще навърши 150 години. До тогава ръководството се надява да намери достатъчно благодетели, с помощта на които да ремонтират и обновят сградата.